Здравейте, тигри! Аз съм в Кумбата. Ще помоля преди да продължим само те, които нямат 18 да напуснат. Благодаря за което. Свършиха националите, за което супер съм много щастлив. Некои се раздадаха, некои не се раздадаха. Малко ме яд, че Мбапето не вкара гол. Бутнаха го там. Дембеле го бутна, видя го с очи. Аз съм с очила. Но не ми хареса как го избута и му взе топката и вкара гол точно под носа на Мбапе. Ако не ми вярвате, може да си върнете мача. Не знам коя минута беше, 60 и някоя, ако не се лъжа. Погледнете да видите за каква наглост става въпрос. Само и само да ме излезе фишчето. Хората са готови на всичко. Бутнаха го, поговорен, красив гол ще стане. Както и да е. Продължаваме напред. Пичове, днес ще играя в Меджика. Харесвал съм си някои мачове, коефициенти. Има хубави бусчета, видях сега са ги подготвили пичовете. Ме навява на мисълта, че ще направим 3 сингъла, защото е време вече нещо да, нали, как се вика, да се преобърне каручката. Та, направо по същество действам. Отиваме в Италия. Това е за събота. Палячо. Така. Идваме на матча Комо с Емполи. Комо много ми харесва тази година. Може да не са нещо, кой знае какво. Среднячета, като домакини, доста добри. С Милан ги гледах предния матч, много добре се държаха на терена. Днес ще играят с Емполи, които не са някакви, кой знае какво голямо име, в смисъл за серия А говоря. Да си откажете с теб. 100%. Но тук подобрение коефициент за Конго да вкарат първи гол е 2,24. Конго? Да, Конго. Ти познаваш Шейко Конго? Така. Кажи. Познавам. Кой? Мришо с големият член. Сега там хората. Все едно чукаш по дървото отдолу. Да. Мъкни малко човек. Та идеята ми е, че Комо да вкарат първи гол. 2,24. Ще ги закича направо с една стоянка. Залагаме една стоянка. Тук може би хората знаят, че ти ще вкарат първи гол. И какво правим сега? Чезе. Аре, Либлио, дай да ви рекли мач, бързи там. Да, аз съм първи, да ме бутай. Аз съм си харесал мачовете. Направо действам как ми хареса. Отиваме на Юве Дженуа. Отиваме на Голое. То ние сме тук също. Юве да вкара 2 гола. 1,76. Помпаме. Юве, кога са вкарали последно 2 гола? Никога. Продължаваме на там игри с първа българска лига. Двата да би. ЦСКА, Йоанис Питас. Мочък. Той от къде беше? От Кипър? От Зимбабве. Мапук. Ще играем над 2,5. Имаше един футболист Какачука. Не го знам. Как да го знаеш, аз бек? Имаше един макари съм я. Има всеки. Макари съм я. Втория матч, вече го видяхме. Над 2,5 на ЦСКА септември. Продължаваме нататък с Нидерландия. Или по-известна като Холандия, да. Ще го кажа за някои по-тъпи хора, защото явно не ги знаят държавите още. Словения, Словакия. Те само и също. Една държава, да. И Холандия и Нидерландия са различни. Да. Не да знаеш много, маркираме. Остай човека да работи. Над 2,5. И... Нек. Как Аз Алкмар. Нек, какво означава? Къде знам какво означава? Иначе се прави кой е? Аз! Холандия! Аз! Нидерландия! Бе, не ми гледай пишеш, ще го участваш. Сваля, човек. Да, човек. Така, продължаваме с Германия. Germany. Deutschland. Говори ли ти нещо? От Германия само коли и ходилници. Тумбака. Отиваме на Волсбург Хайндехайм. Над 2,5. 1,85. Към фишчето. Станаха 4 мача. И 17 гол. Ако свърши 1-0. Ако свърши 1-0, ни печелиш, бе. То е ясно, но ти до Който кога няма играе да да печелиш? печели, който не играе не печели. Ти до кога няма да печелиш? Аз не съм спирал да печеля. Печелиш? Фиша на гола е само. А. Няма да се ангажираме с резултати никъде. Вече ме е страх от знаците много. Особено от такива, където не трябва да спираш. За неправилно паркиране. Ще ги нашия тия с
Стоянка Мотафова. А това какво е увеличение на печалите? Пити. Кажи, Не можеш, това трябва да го играеш еднократно. Виж, еднократно изпълнявам. и какво? И на живо се играе, доколкото знам. И трябва да ти е над 2 коефициента, се увеличава. Да речем, ако си харесва нещо да е 2 коефициенти, го увеличава с 50%. Тоест там не знам. Ще стане на век 3. Да. Това ще е моето фишче за събота Ти утре. с една стоянка. Ти ще нещо кажеш ли? Да, Нещо? дай. Дай, момчето. Български футбол къде? Първа лига. Така. Тия са за утре, 29. Черно море, Соя. Хикс. Няма да ги играте, страх ме. Берой, Стара Загора, Арда. Ти тук тега в матч. Стане Локо, Пловдив, Лудогорец. Тия Двойка. са вече за неделя. Това няма никакво значение. Лески ще бият Ботев. Берое, Арда, според мен ще стане един хикс. И Соя, Черно море, хикс. С 50 лева. Ма само българско ли ще играш? Да. Аз другите не ги разбирам. Това ти. На българската си царя, на българската. Да не ти Андрей Стефанов името. Ти учи, този матч е твърд хикс. Черно Ти си море, го Соя е маркирал. твърд хикс, да. Ти си го маркирал. Да. Хикс. Септември, ЦСКА, тук мога да стане някакъв хикс по принцип. Какво? Аз ще го направя бати матча сега, бати фиш ще направя. Хикс на по време. Да. Хикс, матч, хикс. И какво измисли 3 хикса? Да. 2-3 хикса и една победа. Май ги тия, 1.55 няма смисъл. Ще играеш тъпоти като хората. Рего с 50 за 2000. 3 хикса. Това е- Ама ако даде. Все едно ти излезе 41 в 5, 35. Ама ако даде. Ще даде, да. Това ли е? Тия слагал ли си ги в Сингълчета, мингълчета, не, тия не съм ги пипал. Аз сега ще ги спипна. Пипнеш. Много взе да пипнеш. Ушко. Ето. Още не фиш. Ма чакай, човек. Изиграме парите, аз. Не е тук, какво искаш, бе? Това са четвъртфинали, момче. И какво като четвърт финали? Играй някакви такива изненади, какво ми ги играеш с фаворитите да бият? Ще играя фаворитите да Като някой гани влезе, пусти ми 100 лева на фаворитите. FA Cup. Добре, аз с Испания ходих чай да видим кой играе. Реално ще я дадат Валидит. Еспаньол Атлетико. Какво? Вариате? Няма да ги играят тия. Бързото си слави, това е. ЦСКА Септември, общ брой над 2,5 от Йоан изпити за да вкара 7 корнер. и 7 Това корнер. е само за ТСК 7 корнер. Еми да. Не, ай. Ето. Ето го. Благодаря за видеото. Чао, лека вечер. И късмет. Айде, върни се.